Здравейте, аз съм Светлин Желев и днес в рубриката ни Устройство на седмицата ще ви представим ето тези два продукта. Таблетът на Prestigio и аудиоколонката, която работи с него. В случай, че си търсите хубав таблет, работеш в новите 4G мрежи и позволяваш ви удобно да четете книги, информация от мрежата или възможност за гледане на филми, днешното ни предложение за устройство на седмицата е точно за вас. Моделът на Prestigio, който се продава в комплект с аудиоколонка, е едно от оптималните решения при 8-инчовите таблети на пазара в момента. Достъпният Wise, който има IPS екран, 4-яден процесор и работи с операционната система Android Lollipop, е отличен спътник както на всеки ученик и студент, така и на всеки друг желаящ да не се взира прекалено много в чувствително по-малки екран на своя смартфон. Таблетът е много удобен за използване и лесно се държи с една ръка, като също така има много приятно на допир покритие, което предотвратява лесното използване на устройството от ръката. Wise 3508 4G разполага с необходимата функционалност, която позволява безпроблемното сърфиране в мрежата, стримване на клипове от YouTube или друг подобен сайт през високоскоростната 4G мрежа и дори забавлението с игри. Камерите на модела са 5,2 мегапикселови, процесорът е 4-ядрен и работи на 1,3 ГHz, а оперативната памет е в размер от 1 ГБ. Вградената памет пък е 16 ГБ, като тази вместимост може да се разреши с още до 32, благодарение на използването на microSD карти. Важна подробност тук е, че в комплекта потребителят получава и Bluetooth тон колонка, която прави гледането на филми и слушането на музика с таблета доста по-приятно и изживяване. Макар и малка по размер, колонката е доста мощна и звукът от нея е достатъчно силен, за да огласи дори по-голяма стая, а батерията й, която е с капацитет от 350 мАч, позволява това да става в рамките на повече от няколко часа. Интересно е, че въпросната колонка може да се използва дори като hands-free, защото има свой собствен микрофон, а приятните изненади при нея продължават и с това, че има слот за карти. С него може да слушате музика дори без колонката да е свързана към таблета.